Луна Овен в първия астрологичен дом. Такива хора са смели, пускат се в главата напред във всяко предизвикателство в живота. Първо действат и след това задават въпроси и са така много развълнувани в всичко, което правят. Луна Овен в втори дом. Там усилията са насочени в финансовата сфера, емоционална нужда от това да са финансово успешни и независими и имат така доста импулсивни действия, свързани с пари. Луна Овен в третия астрологичен дом. Такъв човек е много остроумен, в емоциите му така се усеща едно постоянно самоизтъкване и е много директен в своя изказ. Луна Овен в четвъртия астрологичен дом. Там емоциите са свързани с семейството, емоционална нужда от това човек да има семейство. Иска да е много независим в семейството си и има нужда от своя дом, за да презарежда периодично своите батерии. Луна Овен в пети дом. Такъв човек ще бъде много нетърпелив да постигне успех в живота. Има доста лидерски качества, амбиция и едно голямо желание да показва верния път на другите хора около себе си. Луна Овен в шести дом. Там емоционалната нужда от работа, от здравословен начин на живот. Такива хора обаче са доста нетърпеливи с своите колеги или подчинени, ако са началници. И има голяма нужда от физическа активност. Луна Овен в седми дом. Там емоционалната нужда е от партньорства, от любов, всякакви видове партньорства. Брачни, финансови, бизнес партньорства. И имат така нужда от една динамичност в любовта и в брака. Луна Овен в 8-ми астрологичен дом. Такива хора са големи психолози. Може би един от най-големите психолози на света имат тази позиция. Те изсеват смело своята емоционалност. Луна Овен в 9-ти дом. Там емоциите са свързани с пътешествие. Буквално тяхната емоционалност е като високоскоростна спортна кола. И имат нужда да изследват чужди култури. Луна Овен в 10-ти дом. Там емоционалната нужда е от успех, от публичност. Те преследват смело своите амбиции. Имат много голяма нужда от публично признание. Луна Овен 11-ти дом. Емоционалната нужда там е от приятелства, участие в различни групи. И тези хора имат също така нужда от независими приятели. Приятели, които са независими. Които са също така с лидерски качества. И последно Луна Овен в 12-ти дом. Емоционалността на тези хора е доста скрита. Имат много таен емоционален свят. Емоциите им са много потиснати, скрити. Те постоянно потискат своите чувства. Благодаря.